Здравейте отново! И сега всъщност ние сме стигнали до тук на чорапчето и продължаваме по следният начин. Сега ще ви покажа. Значи, това ни е първата игла. Изплитаме лицево. Изплитаме лицево до следващата. И правим прехвърляме и от следващата игла върху първата, както ви обяснявах. Всъщност така, изплитаме лицево. И сега върху следващата игла също плетем, тази оставяме и плетем върху тази игла отново лицево, да станат 24 бримки върху една игла, за да може да почнем да правим свивките на петата. По този начин. Накрая ни остават две лицеви бримки, като обръщаме посоката по този начин. На предпоследната бримка обръщаме посоката и свиваме лицево. Ето така. Много е трудничко, защото стягам, за да нямам дупки на чорапчетата. Така. Ето вижте, получава се, първата ни бримка е получена вече лицево. Обръщаме посоката на плетката и така. Посоката ни е обърната и започваме. Първата бримка я сваляме и сплитаме до края опаково. Така. Така. Марая, тихо. Сплитаме опаково до края. Случват се такива работи. Да изпусна бримчица. Това не е фатално. Пак я хващаме. Ето, изплитаме до края лице. Опаково, извинявайте. Така. Отново ни остават две бримчици накрая и отново обръщаме посоката на бримката и изплитаме отново лицево. Така, за да може да се получи тази хубава лицева бримка отстрани, която след това ще надаваме по нея. Ето, показвам ви още веднъж. Значи обръщаме посоката на плетката. Обръщаме плетката на лицева страна вече. Взимаме първа бримка и започваме. Плетем до края, докато стигнем до две бримки. Така. Тук сме на лицевата страна. Стигаме до последните две бримки и сега
сменяме посоката на бримката по този начин и изплитаме лицево. Така, за да получим ето тази бримка лицево отстрани. Обръщаме плетката. Продължаваме, като сваляме първата бримка и продължаваме опаково от другата страна. Стигаме до края, остават две бримчици, обръщаме посоката на бримката и изплитаме лицево. Така. И така, ето ви пак лицева бримка се получи. И така, докато останат на иглата 8 бримки. По този начин.